Сега съм в училище, ето я лапата, защото знаете по графитите отзад. Да. Сега да го бъда на камерата. Ще спра за... Извинете за това. Георги, виждаш ли? Да, ще гледам, защото не може да обърне камерата. Ето го и Георги. Да, добре. Нищо снимаме. Правим клип за YouTube. Ще влезем в прочетата лапка. Няма да влизам там. Добре, Тук ми е. не с... Дали там вземаш отпадците и всичко? Хайде, ти влез. Не, клипчета за YouTube. Ето я. Плати сега ще снимаш. Аз ще имам. Да. Да, банан. Един банан. 2 лева има? Скръсам в ръка. Еми да. Сигурно не се взял. Добре, накупих това. Бананас. Името му Джош. Джош. Тези банана с Джошовете са много скъпи. Той струва 2 лева. И какво е пълно? С нещо като ли... С нещо сладко, не знам. Нещо сладко кисело банана с сода. Да. Което е много което е гадно. Всъщност е яко. Да. Ще спя за малки клип пак. Сега излезохме от училище. Да, ето лавката е. И ето тук виждаме едни мини стаи, които са от лавката. Добре, аз още се мъча да отворя това нещо. Искам да се видя на клипа. За сега толкова спрям. Да ти помогна. Дъж. Това ще го снимаме ли омага? Да, снимам сега. Няма поръча, снимаме ли как го разопаковаме или да спираме на пауза? Гласувайте в YouTube. Жалко, вече ще е качено. А така. Нали, те ще гласуват в YouTube, ама то вече ще е качен клипа. Нали? Омага, това нещо не иска да се махне. Добре, докато Алекс, нали, приятеля ми, дето снимата с канал, това ще ви разкажа една шега, когато Алекс ми каза. Според мен не е толкова смешно, но хората от YouTube може да се хареса. И ако не ви хареса, ударете не лайк. Ей! Шегуванка. И да разберете сега. Едно момче се връща при баща си. И му каза: ей, тате, знаеш как измамих таксито? Добре, той успя, но аз ще завърши шегата. Знаеш как измамих? Не го махат той, ти ма кефи. Махни там дето са иди. Успял си. Да, те го остави. Не, искам се едно, това е истински банан. Добре, той ще махне лицето за жалост. Не, опа, Джош умря. Джош умря. Да, и нали, как е хитра таксито, бе? И той каза... Човек, дай да погледам. Да, парите избяга. 3 минути вече. Да, 3 минути снимаме, но... Сега. Песни на мен. Не там! Добре, няма да в камерата, не съм пътка. Снимай как го опитвам. Не го... Хареса ли ви? Айде да пуснем на камерата да е много. Да. Ето и ви го опитайте. Влезе ми в очите. Влезе ми в очите. Да измием камерата. Не я клипа. Това сигурно няма да е лайк. Защо не го спря на пауза? Голяма. Ще го изрежеш, нали? Да. И този аз говоря, ще го изрежа. Окей. То е много забавно. Малко е кисел, да. Кисел леко в банана. После може да... Другия път може да си взема от лимоновите бомбони, онези супер киселите. Ама много лепкаво, ако някой да пусне в очите. Не мога да си ги отворя 5 минути, хора. Един път ставам точно така. Извинете ми за това плезене, но просто... Той доста обича да ближе камерата. Не. Това ще е лигаво да знае. Човек, не трябваше да го казваш.
Хора да ви кажа ли защо си напях така езика? Защото калъфът ми е мокър целият от банан или нещо. Дай. Айде. О, гъ, вятър е през тука. Това да ли сетки вятър е Влезе през в тука. носу.